Здравейте! Аз съм доктор Любомир Субев и искам да ви представя немедикаментозни средства, пластири, срещу болка, базирани на затопляща и съответно охлаждаща система. При затоплянето се осъществява противовъзпалителен ефект на мястото, подобрява се храненето на подлежащите тъкани, разширява локалните кръвоносни съдове и оттам по-голямо количество хранителни вещества и кислород достигат дълбочина и по-лесно се отделят токсините. Всички тези процеси довеждат до спазмолитичен ефект, обезболяващ ефект, ускоряват се възстановителните процеси и дълбочина и се подобрява подвижността на мускулните влакна. Cura-Hit Period Pain осигурява целенасочено временно 12-часово облегчаване на болки, дискомфорт и спазми, свързани с менструалния цикъл при жените. Просто отворете сашето и нанесете лепенката върху бельото или дрехите, където топлината излъчва до източника на болка, увеличаване на циркулацията, намаляване на сковаността и отпускане на възпалените мускули. Без аромати, нелекарствени и с тънък дискретен дизайн, те са удобен начин за регулиране на болката по време на менструацията, коремни болки и спазми, свързани с чревни заболявания, както и при болки преди, по време и след цикъл. Предлага се в опаковка от 3 лепенки. Отворете сашето на ръка, не режете с ножица и отстранете нагревателния пластир. Отлепете хартийната лента. Прилепете върху дрехите и бельото до болезнената област. Топлинният пластир се активира в рамките на 1 минута и ще загрее в рамките на 5 минути, след като сашето бъде отворено. След употреба бавно отлепете топлинния пластир и след това го изхвърлете в обикновените битови отпадъци. Не изгаряйте топлинния пластир. Отговаря на най-важната максима на Хипократ, помага без да има елемент на вреда, независимо от наличието на хронични заболявания и общото състояние на пациента. Винаги преди употреба прочетете всички инструкции и предпазни мерки.